Ето е Елизабет. Залагаше се на тази комбинация да влезе в финала. Тук много рядко изпълнение на стойка на една ръка и последващото упражнение още по-рядко. Ето това е, мисля, че тя единствено го изпълнява. И тук залитане, но тя стои на гредата, ползвайки само част от ходилата си, за да запази равновесие. И смятам, че точно това упражнение е тук един неубедителен скок, се обръща 180 градуса. Скок кълцо с прави впечатление, така леки и неуверени залитания. Клик се обръща на 180 градуса в първата част. Изключително гъвкава гимнастичка е тя, наследство от заниманията и с художествена гимнастика в началото. Много от този стил има в сегашната и гимнастика. Тук борба с гравитацията и тези стъпки и залитания доведоха до грешка от минимум 5 Това се опасявах аз, че тя няма да може да навържи поради така леки колебания, да навържи бонификации в съчетанието си, които и се полагат при така уверено представяне. И въпреки това си мисля, че много важен беше този момент за Елизабет психологически, защото преди година тя щупи крака си тук, нали така? Ами бих казал, че нещо много по-сериозно. Много по-сериозно. Скъса Ахилес.